понеже съм много неопитен в четенето, реших да прочета цялата трилогия и да се науча да чета на глас. Наистина събрали сме се да прочетем трилогията Кръглата риба, която аз съм написал. Общо е 985 страници. Започваме днес. Часът е 14:10, 14 май 2012 година. Първият човек, който ще чета съм аз. Казвам се Момчил Николов и съм написал трите книги. Първата от тях се казва Машини за любов и започвам да чета от нея. Машини за любов. Книга първа от трилогията Кръглата риба. Истинската красота никога не ни поразява пряко. Залязващото слънце е красиво поради всичко това, което то ни заставя да изгубим. Антонен Арто. 1999 година, есен. Къщата е на 2 етажа, като първият от тях е вкопан в земята. На този етаж има 2 стаи. Между тях те са мрачен коридор с песеняса от сокъл. Сега стаите са празни и необитаеми, но преди да проявя неблагоразумие и да наема квартирата, дълго се случват удобно наркоманите от квартала. Въпреки че собствениците на къщата, двама впиянчени братя в безлична средна възраст, са положили известни усилия и са поразчистили с принцовките и лайната, следите от техния примитивен живот са осезаеми. Стените са злобно надраскани с черен спрей, който от влагата и времето се е размазал и избелял. Безсмислени хероинови драсканици, фототапетът на изгубените души, унифициран международен код на опадъка. На този печален фон, в по-голямата от двете стаи, самотно и високо срещу единствения замазан с мръсотия и кал прозорец е нарисуван ангел. Красив, с разперени криле и тъжно лице. В тази част на стената влагата е по-малко и рисунката е почти непокътната. Поетична фреска, пещерното изкуство на една щастлива епоха. На очи се набива и друго. Ангелът е нарисуван не с спрей, както всичко останало, а с въглен. Чамовите дъски, покривали някога пода на този нещастен дом, са били изтръгнати със сила, за да бъде разпален огън от тях. А там, където има огън, има и топлина, и сажди от пуши, и миризма на съхнещи дрехи. Примръзнали ръце и уши, красиво осветени любовни сцени, а после пепел. И въглени, разбира се. Като изляза от нечии кошмари е единствената вещ в стаята, захвърлена на изкъртения под метална клетка за птици. Клетката е ръждясала и покрита с паежини. В нея, колкото и театрално да звучи това, лежи птичи скелет. Признавам, когато видях за пръв път клетката и скелета, се оплаших. Стори ми се, че е оставен нарочно там, като някакво лично и много секретно послание, чиято тайна трябваше да разгадая. Всъщност, трябваше да изхвърля клетката веднага. Човек не бива да държи подобни неща в дома си. Трябваше да изхвърля, но не го направих. Не знам защо. На горния етаж положението е по-добро. Няма клетки, скелети и нарисувани ангели. Това е моят етаж. Тук живея аз. Студено е. Има една от онези печки на газ, но се страхувам да я запаля. Мисля, че може да се взриви. Затова прекарам целия следобед, както всички други следобеди, напоследък легнал върху леглото, увит протъркано одеяло, почти вцепенен. Лека по лека губя и малкото топлина остана в мен. Изпадам в летаргия, подготвям се за зимен сън, който е най-добре да дойде точно сега. Да заспя и да се събудя след 20 години. Или след 40, все тая. Сега нищо не е добре. Тялото ми е развалина, умът ми е опустошен, мислите са ми бавни и несвързани. Пак усещам хлъзгавите ледени змии, които се плъзгат по външната повърхност на черепа ми под кожата. Мръсните влечуги искат да нахуят в главата ми и да се сплетат в кълбо. Едно огромно и студено кълбо, което съвсем скоро ще поеме контрол върху тялото ми. Това не бива да се случва. Все още съм господарят в този дом. Вдигам с големи усилия ръката си и доближавам до окото си. Местя я наляво, надясно. Въртя е бавно, бързо, искам да се уверя, че все още аз командвам. Тук ясно е къде. Сивам пръстите си един по един, после ги разгъвам, разглеждам ги внимателно и съсредоточено. Искам да опозная ръката си добре и да я запомня. Детайлите са важни. Всеки белег, всяка линия, всяка начупеност на нокътя, всяко косъмче по бледите мършеви пръсти, всяко петърце от никотин. Имам план. Трябва да запомня себе си и да консервирам спомена за дните, в които змиите вече ще владеят това тяло. Сега не съм готов да се боря с тях. Те ще ме победят, това е сигурно. Но някой ден може би,
и да се осмеля да вляза в битка с тях. И тогава срещу библейската им коварност аз ще изправя единственото, което имам. Спомена за себе си. Матрицата, от която ще възкръсна. Да запомня себе си, може би някой ще помисли, че това, което искам, не е чак толкова трудно. Така е, но само на пръв поглед. Първият поглед, на който никога не бива да се доверяваме, защото нещата, които изглеждат лесни, винаги се оказват трудни. Работата е там, че докато разгледам последните детайли от тялото си, забравям някои подробности от по-първите. Естествено, връщам се веднага към тях. Нищо по-лесно от това, но те вече са се променили. Те постоянно се променят. Винаги има нещо ново, някой петънце, някой белег, бръчка, мръсотия, дръскотина, които провалят усилията ми и размиват образа. Ръката, която разглеждам, днес ми отнема 3 часа. Когато съм готов, затварям око и си я представям. Тя е там, точно пред мен, ясна като фотография и неподвижна. Обичам я, когато я познавам. Натискам с пръсти очната си ябълка. Появяват се болки и цветни кръгове, които се опитват да замъглят ръката ми, но не успяват. Нейният образ е по-устойчив. Повеждам втори, много по-труден тест. Както съм с затворено око, прекарвам пръсти по лицето си. По бузите, по носа, по стиснатите клепачи, по устните. Целта е проста. Да запазя ясен образа на ръката, дори когато тя се движи, да имам ясна представа за нея във всяко едно положение, което би могло да заеме, във всеки един момент, на всяко едно място. Успявам, но от горчивия си опит знам, че не бива да се радвам прекалено. Повърхността на тялото ми, изчислена по специална формула, е около 2 квадратни метра. При това, когато казвам 2 квадратни метра, говоря само за външната повърхност на тялото си, а вътрешната... Знам, че би било добре да разлуча и вътрешното си. Стомаха, сърцето, черния дроб и изобщо каквото там е останало. Уви, за сега не съм измислял начин как да стане това. Пък и ако трябва да бъда честен, не съм се замислял и кой знае колко по въпроса. Някак си безсмислено ми се струва, вътрешните органи са прекалено достъпни за пряко наблюдение. Освен това, отношението към тях е по-различно, отколкото към външните части. Не мога да ги приема толкова лично. Какво толкова да ги приемам? Гарантия. Отварям око и пред погледа ми се изпречва оригиналната река. Вярна с копието. Доволен се надигам и включвам телевизора, което в известна степен прилича на съгласие за хипноза. Поредният сеанс. Човекът вперил поглед в машината. Гледал и един ден умрял. Не мога да разбера защо наричат машината телевизионен приемник. Приемниците сме ние. Милиардите вцепенени пред малкото екранче. Крайните приемници. Колаката, в която се излива цялата отрова на информационната епоха. Сигурен съм, ледените змии също са дошли оттам, от малкото екранче. Малкото екранче, което в бъдеще ще стане по-голямо. Ще се превърне в тънък слой високотехнологична материя, който ще залепяме навсякъде, където ще ни падне. Милиарди екранчета. Накрая все пак екранчето ще изчезне. Сигналът ще идва директно в нас, крайните приемници. Където и да се намираме, сигналът ще проникне в черепно-мозъчните ни кутии. Черепно-мозъчните ни кутии. Последното убежище на човечеството. Телевизионната хипноза действа. Унасям се. До мен достигат гласове. Телевизионните призраци, които, уви, превзели са не само моя дом. Дори нямам сили да вдигна дистанционното, за да ги накарам да млъкнат. Никога нямам сили да го направя. Знам, че в момента милиони заспиват така, като мен, хипнотизирани от чужди гласове и мърдащи картинки, безпомощно увити в одеялата си, самоти им безнадежни върху диваните си. Събуждам се изпотен. Тъмно е. Телевизорът продължава да работи. Без да поглеждам часовника, знам, че е доста след полунощ. Честно казано, точно в момента не разполагам с часовник. Преди няколко дни събрах всичките си налични часовници. Стар стенен с куковица, ръчен и модерен с електронни цифри и меко синьо сияние, будилник с ръждясали стрелки и още един, пластмасов и грозен. Сложих ги в черен найлонов плик и ги захвърлих в подземния етаж, при металната клетка и птичия скелет. Знам, че лишени от моите грижи, те вече са излезе извън строя, но все още се страхувам от тях.
Подозирам, че те всъщност са хитроумно изобретени и изкуствено прикрепени към човек уреди, които сковават времето между стоманено-кварцовите си механизми и го превръщат в права линия с начална и крайна точка. Безкрайна поредица от абсолютно еднакви секунди и минути. Не, времето със сигурност не е това. Времето е безформена маса, която ту се свива до размерите на микроб, ту обгръща цялата Вселена. Понякога минава със скоростта на светлината покрай теб, друг път нарочно се бави. Понякога е безкрайно голямо, а друг път е с размерите на баскетболна топка и тогава е удобно за употреба. Може да го потупваш, да го подмяташ, да го подритваш, все едно какво. Но в голямата част от случаите ти си топката в ръцете на времето. То те потупва, то те подмята, то те подритва. Така стоят нещата. Ставам от леглото. Правя го бавно, за да не ми се завие свят, но разбира се, завива ми се. Изчаквам малко, съзерцавайки краката си, които в широкия панталон изглеждат като клечки, и ставам, за да измина с накуцани и големи усилия няколкото крачки до бюрото. Старо бюро с напукан тъмно-жълт лак. На места е паднал съвсем и там са се образували причудливи безцветни петна. Освен тях, там има и други, от кафе, които са особено много в дясната половина. Винаги, когато поставям чашата, под нея оставен тъмен кръг, който в последствие избледнява, но никога не изчезва. Кръговете се натрупват един върху друг, истинска цапаница. Освен с петна, бюрото е покрито и с рани. Следи от жабно нощче, което е изписало букви и е нарисувало човече, триъгълник, квадрат, или просто е задълбало в дървото, за да изпробва остротата си. Опитвал съм се да боря тези рани. Триъгълничетата са 52, много повече от квадратчетата. Буквите и случайните задълбавания. Не знам защо. Аз нямам, а едва или някога съм имал джобно нощче. Имам пишеща машина. Тя стои закотвена на средата на бюрото, прекалено тежка. Тракането на клавишите след полунощ в полутъмна, полупразна стая звучи зловещо. А и грубо. Всяка буква е удар по белия лист. Еднакво силен и добре премерен. Всяка дума, бърза серия, апъркът, ляв прав, круше. Изречението, цял румт. Благодаря, но наистина предпочитам да изписвам думите с разкривения си почерк. Ако не съм изхвърлил машината, то е защото тя все пак е едно напомнене. За книгите, които искам да напиша. Прекалено очебийна е, за да мога да я пренебрегна. Понякога обичам да я гледам. Полягам върху бюрото и се взирам в нея. Внушителна е и заплашителна. Прилича на презокеански параход. На Титаник. Гледам, не мигам, не дишам даже и си представям, че моята глава се е превърнала в една от онези коварни мини, които плуват в океана, заблудени и търсещи. Достатъчно е да удари, само дори да докосне през океанския лайнер, тръгнал към Америка или обратно, за да го направи на пух и прах. Освен машината, на бюрото има и лампа. Купче на бели листове, няколко химикалки. Вземам една. Почуквам с нея по жълтеникавия лак. Чувствам се уютно. С мрака зад гърба си, който не ме интересува, и самотната светлина, която ми е напълно достатъчна. Трябва да си спомня всичко, което ми се случи през последната година. Трябва, но откъде да започна? Като че ли е най-добре от самото начало. – 1999 година. Пролет. 1. Момичето, с което изкарах известен период, а лудата и красива Сара ме напусна в края на зимата след грандиозен скандал, завършил с дружно опустошаване на тогавашното ни съвместно жилище и потрошаване на кажиричи и всичко в него. Любимият ми грамофон с плочите, бонгът ми, дизайнерската ми лимониста спачка, парафюмите на Сара. Сара се изнесе, а скоро се изнесох и аз. Струваше ми се абсурдно да продължавам да живея там сам. А и опасно. Пиех по цял ден и цяла нощ, пуших прекалено много трева, взимах безконтролно амфетамини и не се виждах с никого. Около 12 дни живях при едни стари приятели. Жужубата, Маркуча и Соления. Честно казвам, надявах се да остана при тях по-дълго, защото те са свестни типове, действаха ми благотворно и разведряващо, и дните прекарани с тях бяха едни от най-хубавите за всички времена.
Момчетата нямаха нищо против мен, но ситуацията се комплицираше от факта, че двама от тях, Маркуч и Жужубата, вече имаха гаджета, които се бяха нанесли в не особено големият апартамент. Познавах ги и двете. Рина и Тина, претенциозни женички, които ни най-малко не се зарадваха на появата ми. Един човек повече означаваше точно това. Един човек в повече. Няма какво да се лъжим. Не бях прият с любов. Заяждахме се, водехме дълги спорове за простотии от рода на кой колко време има право да ползва тоалетната, кой си мие чините и кой не. Как мога аз, невежа безподобен, да не съм гледал поне един филм на Тарковски, да не знам рождената дата и рожденото име на Майлз Дейвис. Карахме се лошо и скоро положението стана нетърпимо. До толкова, че една сутрин, докато пиех чай в кухнята, Жужубата примъкна един стол, седна срещу мен официален и сериозен, беше облечен в служебния си костюм, с който градеше кариера в сферата на директните продажби и каза: Копеле, виж сега, не искам да ме разбираш погрешно, ама май не е много удобно да продължаваш да живееш тук. Няма проблем, Жужуба, отвърнах му, прав си. Просто ми дай 2 седмици да си намеря нещо. Сигурен ли си, че няма проблем? Изгледаме с недоверие Жужубата. Точно в момента ми се струваше объркан и депресиран. Сигурен съм, отвърнах му. Апартаментът е прекалено малък за всички ни. Благодаря ти, Копеле, че ми влизаш в положението. Знаеш, че не бих го правил на проблем. Жужуба прекъсна го. Знам, че би си свалил и ризата от гърба за мен, но точно сега нещата стоят по друг начин, нали? Така е, мога да направя всичко за теб, но ако не се изнесеш, Рина ще ме убие. В смисъл, няма да ме убие истински, но ще ми опява ден и нощ, което в общи линии е съвсем близо до човекоубийството. Знаеше на какво е способна. Знам я, така че да не говорим повече. Изнасям се. Изнесох се не след 2 седмици, а след една. Тина, така се случи. Къщата ми я намери барманът Тони. Братите собственици по едно странно обстечение на обстоятелствата му бяха нещо като роднини и често посещаваха Червеното око, където аз работех по това време с надеждата да изкрънкат по някое безплатно питие. Момчета, каза ми една вечер Тони, виждам, че ви се пиете, две не виждате. Единът от братите отвори уста явно да протестира срещу това несправедливо твърдение, но Тони, човек обигран с диалозите и пияниците, прекъсна порива. Пие ви се, рече, и това е факт, който няма да коментираме, защото вие по всички медицински социални критерии сте алкохолици. Ти пък какво знаеш за алкохолизма, опъне му се единят от братите. Кой, аз ли? Усмихна се с унищожително превъзходство Тони. Ами знам всичко. Може много повече, отколкото би могъл да си представиш. Така както ви гледам, и двамата сте гама пиячи в хронична фаза. Това пък какво значи, опули се приказливият брат? Не ви трябва да знаете, но не е добре, можете да сте сигурни. Вероятно е нещо свързано с гама-лъчите, предположи другия брат, който до сега беше мълчал. Гама-лъчите, нали се сещаш? Радиацията, Чернобил. Не е свързано с гама-лъчите, преряза го Тони. Дамата се умълчаха. Не, че няма да ви сипе по едно, обади се Тони, след като се увери, че е победител в краткия спор, но дамата впериха с надежда погледи в него. Тони обичаше тези моменти. Моментите, в които се превръщаше в персонален бог, загърчащи се от чудовищна жажда пияници. Обичаше треперещите им ръце, пресъхналите им напукани устни, брадясалите им лица с хълтнали бузи и мътни горящи очи. Понякога си мислих, че Тони живее заради тези незабравими мигове. Един жесток шаман, притежател на лековития балсам и колекционер на чужди абстиненции. Една богата колекция за мрачните дни, в които поставяш под съмнение своята собствена стойност. Така както казах, продължи Тони, и след като се беше насладил на мига и без запечатал страдащите ликове на дамата за своята абстинентна колекция, ще ви сипе по едно, но... Още една драматична пауза. Но преди това ще ви помоля да ми отговорят на един единствен въпрос. Загадката на Сфинкс. Единственият начин да стигнеш до рая на шарените бутилки зад бара. Въпросът е, извиси глас Тони, за да бъде чут добре. Какво сте дали вие на света? Братите очевидно не разбраха въпроса. Гледаха глупаво. Какво искаш да кажеш, попита този, който обикновенно говореше. Искам да кажа, каза съвсем спокойно Тони, че вие двамата сте нещастни гниди. Нещо повече, вие сте най-гнусните и незначителни творения на майката природа. Вие, момчета, сте и най-голямата и грешка. И знаете ли защо? Защо? Едва успя да отрони единия.
защото имате противоестествени навици. Пиенето, което вие поради своята душевна инфантилност сте издигнали в култ, ви лишава от всичко това, което може да бъде наречено възвишено. Целият спектър на пъстрите човешки емоции, които ви доближават до божественото, за вас се е превърнал в едно размазано петно с цвят на повръщане. Знам, че изобщо не ме разбирате за какво ви говоря, но ми е прескура. След тези думи Тони се пресегна, взе бутилката водка от бара зад себе си и напълни догоре по една чаша. После се наведе към тях и кълна се, целуна ги последователно по челата. Пийте, скотове, рече тържествено накрая. И те пиха, с радост и с треперещи ръце, с безгранична любов и вяра към своя персонален Бог, който макар и суров, понякога беше добър. Бог, който наказва, но и дава. Много даде Бог тази нощ, както на двамата братя, така и на мен, скромният труженик в това покълното питейно заведение. Ако трябва да бъдем честни, Бог не забрави и себе си. Лечебният балсам се лееше и успокояваше нервите. Лечебният балсам улесняваше комуникацията. Разкриваше нови перспективи и форми на сътрудничество в тази империя на злото, където по волята на съдбата бяхме попаднали. Имаше песни и танци, дружески прегръдки и съдбовни откровения. Минутка за разкаяние, минутка за възхвала, много говор, размазана картина и тук-там с рис сигнала. А на сутринта, когато лампите блеснаха и разкриха целия ужас на отминалата нощ, Бог по-мъдър от всички останали каза: нека бъде светлина. Така каза Бог, а после Сем Долово разпореди на двамата братя, които бяха ни живи, ни умрели, да ме настанят в онази къща. Тяхне наследство и напълно законно все още не трансформирана в алкохол недвижима собственост. Ето как точно го направи. Вие двамата имате с една къща повече, отколкото ви трябва, за да приютите морните си задници. А той ни посочи мен, няма нито една. Така ли е? Така е, съгласиха се малко с половиността братята. От друга страна, продължи Тони, вие сте ми до известна степен роднини, макар и че и това е трудно доказуемо. Усмивки по лицата на братята. Но също така сте ми до известна степен дължници, което е съвсем доказуемо. Имам предвид в чисто финансов аспект, защото Тони многозначително посочи празните бутилки наоколо. Всичко това, както се сещате, струва пари. Така ли е? Капчици пот върху челата на братята. Разговорите за пари са нещо изключително неприятно и потискащо за пияниците. Следите ли ми мисълта, повиши глас Тони, за да избегне вцепенението, в което двамата евентуално биха могли да изпаднат. Говоря важни неща и ще ви бъда благодарен, ако ме слушате. Демонстрация на интерес, безпомощна бръчкани чела. Опитвам се да ви кажа, наблегна на всяка дума Тони, че ще бъде много хубаво, ако приютите този изпаднал в голяма беда младеж във вашата абсолютна излишна ви къща. Ще бъде ли проблем? Братята се спогледаха. Естествено, добави Тони, срещу някакво заплащане. Но не точно минимално, но все пак границите на разумното. Принципно няма проблеми. Изцепи си внезапно единият от братята. Ама все пак момчето трябва да дойде и да види къща, защото обзавеждането може да не му хареса. И момчето отишло и видяло къщата. Поговорило се с братята още за следващия ден. И когато следващия ден дошъл, то станало рано, избръснало се и се обляко като един. Не много заможен, но в никакъв случай пропаднал наемател. После хванало такси, някакъв раздрънкан Опел, който сравнително бързо го откарал до къщата. Не съвсем до къщата, а срещу нея, до питейно заведение на име Флорида, където на кафе с коняк двамата братя го чакали. И те били добре подготвени за деловата среща. Били облечени с костюми и носили калкулатори. 2 калкулатора. Защо са ви тези калкулатори? Попитало ги момчето. За да смятаме. Отговорили му братята. Хубаво, казало момчето. Но не е ли редно преди да започнем да смятаме, да видим къща? Няма проблем, съгласили се на капризово братята. Да я видят. Виделия, хубаво е видели в целия изкъртен пролетарско архитектурен блясък и великолепие, насладили се на рисунките по стените и птичите клетки, тъжно констатирали наличието на влага и мухъл, обсъдили обзавеждането, комуникациите и инфраструктурата и деградиралите съседи, които любопитно надзърдали през телената мрежа на двора. Посмятали с калкулаторите, поспорили малко колкото да не е без хич и взели, че си стиснали ръцете. С
скрепили сделката с няколко големи сутрешни коняка в кафе Аператив Флорида, след което братята, клатушкайки се като призакоянски лайнери, се понесли в неизвестна посока с джобове натежали от 3-месечна предплата. Момчето изпило още един коняк, вдигайки мислено на здравица за успешната сделка с мъжа, който увековечен в черно-бяла фотография, висяла точно на него, срещу него на стената. Бил млад човек с торба с панталон, закопчана догоре бяла риза и широкопола шапка, доволно застанал до закачена на кука огромна риба, 2 метърче и повече. Фотографията била много избеляла и затрудняла възможността да се направят предположения какъв цвят са очите на мъжа, косата, дрехите му и така нататък. Едно било сигурно. Този мъж отдавна не бил сред живите. Нито той, нито неговите приятели са граждани. Всъщност, никой от хората, населявали земята по неговото време, не бил жив. Значи, минало през ума на момчето, аз пия с призрак от една мъртва епоха. Не му останало особено приятно от тази мисъл и затова отклонило погледа си от въпросната фотография към разните други, много по-съвремени и къде-къде по-живи. Безобидни и сладникави от морски пейзажи, с много слънце, палми и океан, залези и изгреви, романтични крайбрежни улици, корабчета току-що стоварили богатия си улов на морския бряг. Рибари с бейсболни шапки и джинси с навити крачоли, купчени кафеникави сюнгери, съхнещи на слънцето, засмени мъже с мустаци, тежко водолазни костюми с свалени шлемове, блестящи като златни под слънчевите лъчи. От толкова много слънце и морско настроение сдъхна водорасли и прясна риба на момчето чак му станало лошо. Станало, платило си сметката и излязло. Пресякало улицата, влязло в къщата и заживяло. На мен стига за сега. В момента на следващата дупка. Благодаря ви. Щом аз успях да се справя с четенето, колкото и слаб читател на глас да съм. Добре ли беше? Благодаря ви. Вдигате ми много самочувствието. Да покана следващия човек, който е... Ами всъщност страшничко изглежда, ама сега ще видим. А и след това таксито те чака. Раздрънка на Опел, като в книгата.